You look lonely. I can fix that. Добър ден, добър ден. Добре дошли в канала. Сега, на който му е интересно, искам да му покажа, като не викнат на някой адрес, главно не викат пролетно време и есенно време, да ви покажа как се извършва почистването на улиците. Ето колегата. Вижте сега. Най-лесно става с четка. С четка 5 см, 50 мм. Минаваш, обираш едрото, след това се връщаш и обираш финното. Тук улиците са по на 1 метър и не като изчистим всичко уникално, ще го подмажем с силикон. Всяка една снатка. Ето. Когато са стръмни покривите, ги връзвам момчетата. В случая не е стръмен покрива. И не съм ги вързал. Няма опасност. Е, там има още един бандит. Той прави единия край, а колегата прави другия край. Тук са сравнително чисти улиците. Събираме букука на купчинка. Ако долу няма автомобили, хвърляме букука долу и после слизаме и го метем. Ако долу има автомобили и не е удобно за този тип дейност, събираме го и с едни мистрийки, те са долу в буса, и го слагаме в кофата и от кофата в чувала. Така става най-лесно. В случая тук има къде да се фърля букука долу от улиците. Ще слезем и ще го изметем. Така е много по-лесно и по-бързо става. Тук имаме свличане на керамиди. Ето там на маята. На ъгловите има 2 свличания на керамиди. Стар покрив. Чакай да слезна надолу.